Благодаря ти, Ники. Благодаря ти, че ме покани първо в това събитие. Мисля, че ще ви споделя доста интересни неща, които може би част от вас знаят част от нещата, други не ги знаете, но нещата, които съм акцентирал в презентацията, са изключително полезни за всеки един, който иска сам да се занимава с WordPress. Повярвайте ми, много по-опитни хора правят пропуски, които са за буквално трябва да се знаят от ден и нощ, трябва да се направят. Затова съм акцентирал на всякакви неща. Може би един от слайдовете е малко по-технически, но ви давам храна за размисъл и така да разучите дадената тема, но като стигнем до там ще говорим за това. Казвам се Олег Петров, на 38 години съм, занимавам се с WordPress от 18 години, малко след като платформата стартира. Работил съм дълги години в големи ентерпрайз компании, виждате част от тях на екрана. Дълги години съм работил за някой друг, от няколко години работя за себе си. Имам малък екип, с който работиме в нишата на по-малките стартиращите бизнеси. Не съм претенциозен да кажа, че имам голяма агенция. Екипа ни е малък, скромен, но гледаме да работиме максимално оптимално. Основните ми клиенти са от агенции, рекламни агенции, SEO компании. Въобще за мен няма да кажа нищо повече от това. Ако някой иска да разбере повече, може да ме пита след презентацията. Самата презентация съм я направил доста по-така описателна, с повече текст, защото нещата са наистина много, много важни и ако имате нужда да се върнете към нещо, съм се опитал максимално описателно да ги напиша като булети вътре в слайдовете, за да може да го използвате като референция и силно ви препоръчвам нещата, които ви направят интерес, да ги проучите в интернет допълнително, защото няма как да влезе в изключително дълбок детайл за всичко. Затова директно започвам с съветите и въобще с грешките, които се допускат, като започваме от нещата преди да имате WordPress сайт. Избора на хостинг е изключително важно и критично нещо за успеха на всеки един сайт. Като на този слайд виждате няколко неща, които трябва да имате предвид. Най-важното, според мен, е това да планирате правилно какво ще има на самия ви сайт, какъв ще бъде сайта, дали ще бъде електронен магазин, дали ще бъде обикновен блог, ще имате ли много изображения, много файлове. Това са неща, които можете ясно да предвидите, защото знаете много добре какво искате да предлагате с вашият уебсайт. Силен акцент ще направи на последните точки. Пределите компаниите, които спонсорират всички WordPress събития, включително и това са опитни хостинг компании, които предлагат всички важни неща, които трябва да има един сървър, на който да се така да живее вашият WordPress сайт. Съвсем набързо да дам няколко препоръки. Един обикновен блог. Това е сайт, който ще има предимно текстово съдържание и зависимост от трафика, който последствие ще имате, съвсем спокойно може да използвате споделен хостинг. Споделения хостинг, с две думи да ви кажа, е сървър, на който има много сайтове. Вашия сайт не е единствения на този сайт и споделя ресурсите, които има дадената машина, на която е вашия сайт. Какво са ресурси? Това са процесорите, RAM-та, на сториджа, въобще нещата, които използва всеки един сайт са именно това. Вие ги споделяте, това означава, че ще имате някакъв вид ограничение. Хубаво е да разгледате внимателно какво предлага избрани от ваша хостинг провайдър, за да вземете така по-информирано решение. Друго нещо, което бих препоръчал, ако ще правите електронен магазин, имайте предвид,
че електронните магазини с WordPress особено и особено тези, които се правят от хора, които не са професионалисти, имат много, много плагини и не често, така, често се среща, че има и лоши теми, неоптимизирани WordPress теми, които използват ресурса на вашия хостинг, дори когато нямате трафик. Това трябва да го имате в предвид, защото WordPress е една платформа, която прави на бекграунд супер много операции през цялото време и дори да нямате посещения, това изцежда вашите ресурси и ако сайта ви не е добре сглобен, не е добре направен, ще имате проблеми с хостинга. Затова подходете правилно, ако имате план да инвестирате повече пари в реклама и ще имате повече трафик. Силно ви препоръчвам да си изберете VPS услуга като солиден старт за вашия електронен магазин, защото VPS-а, за разлика от споделения хостинг, ви дава възможност да използвате ресурс, който е специално отделен за вас и за вашия сайт. Той не се споделя с други услуги. Разбира се, виртуалните сървъри си имат някакви ограничения. След това има dedicated сървъри, които са много по-мощни и така нататък. Това са неща, които вече са по-технически, няма да навлизам в детайли. Всички хостинг провайдери, които спонсорират събитието, имат безумно полезно съдържание в сайтовете си, в блоговете си и ви дават страхотно разяснение, така че разгледайте услугите им, сигурен съм, че ще намерите много полезна информация и ще използвате един добър хостинг, който от тях да изберете. Продължавам нататък. Големите грешки започват, когато започвате да си търсите WordPress темата. За съжаление, много хора нямат план, по който да започнат изграждането на сайта си и пример ви давам, имате сайт за тениски, които искате да се штамповат и започвате да търсите някакъв дизайн, който е подходящ за това нещо. Трябва да започнете от малко по-рано. Трябва да имате малко повече така представа точно какво искате да се случва на този сайт, какъв ще е бранда ви, да имате цветова схема, която да ползвате, да имате избрани шрифтове, лого, по възможност да си направите прототип на сайта с програма като Figma или дори да си го нарисувате на лист хартия, пак ще имате някаква представа какво ще искате да има като структура вътре в сайта, нещо, което после може да сравните с едно бързо проучване на конкуренцията. Аз винаги съм бил привърженик на това да не се открива топлата вода. Използвайте добрите идеи, които има в конкурентните сайтове, имплементирайте ги по начин, по който да ги персонализирате, разбира се, според вашите нужди и според това, което вашите клиенти или потребители така би им било приятно да видят в платформата. Като търсенето на безплатни теми, което съм го подчертал в този слайд, е нещо, което може да ви направи големи проблеми. Да, има хубави безплатни теми, но за да си спестите в бъдеще много инсталиране на плагини, нещо за което ще говоря допълнително малко по-нататък, има теми за WordPress, които комбинират много функционалности, които обикновено реализирате с допълнителни плагини. Голяма грешка правят хората, които търсят тема само по дизайна, защото 99% от всички хубави теми, които може да намерите, имат възможност да направите всякакъв дизайн. Дизайна отдавна не е проблем при реализацията на даден проект. Има огромна база данни с безплатни шаблони за всяка една професионална тема, дори за безплатните. Така че гледайте по-скоро функционалностите на темата да съвпадат с вашия план за това какво искате да има в един сайт. Друг акцент, който ви давам като
честа грешка е, че не гледате отзивите, не гледате броя на продажбите, ако купувате платена тема, пример от Team Forest. Броя на продажбите и рейтинга е нещо, което може да ви насочи дали тази тема е свършила работа на някой друг като вас, който се е ориентирал да направи нещо специфично, подобно на това, което вие правите в момента. Същевременно в тези сайтове има много коментари, много отзиви. Четете, информирайте се преди да си дадете парите за нещо. Също така друг акцент, пета точка в този слайд е Page Builder. Повечето от вас, които нямат технически умения, най-вероятно използват Page Builder, с който лесно да си направят сайта и дизайните, които ще бъдат по самите страници. Хубаво е да разберете кой Page Builder какво ви предлага, за да сте сигурни, че сте избрали правилното нещо. Тук мога да ви споделя, че повечето големи Page Builder в момента разработват нови версии, които ще бъдат пренаписани изцяло от това, което са в момента. Ще използват ядрото на Gutenberg, за да са много по-бързи, защото основен проблем с Page Builder-ите и с тези теми, които ги ползват, е, че сайтовете стават по-бавни от тях. Това се работи в момента да бъде отстранено, така че ще влезе в графата на митовете, че Page Builder-ите са бавни. Последните две точки са изключително ясни. Харесвате си тема, защото има много функционалности, а в последствие не ги използвате, или си харесвате тема с малко функционалности и след това си инсталирате 300 плагина. Това са двете най-чести грешки, затова ви връщам на първа точка, направете си план, бъдете наясно какво ще има на вашия сайт, за да намерите правилното нещо в последствие. И преминавам нататък, това ми е единственият така по-технически слайд. Оставих го в презентацията, защото в него има неща, които са изключително важни. Когато си инсталирате тема или плагин във вашия сайт, повечето от вас не проверяват в сайта на дадената тема какви са системните изисквания за тази конкретна тема. Каква версия изисква, какви memory лимити. Това са по-технически неща, но представете си го като изискванията за софтуера на вашия компютър. За да имате Photoshop, например, вие трябва да имате много добър процесор, много добра видеокарта. Същото важи и за тези теми. Кода, с който са написани, изисква повече ресурс, повече RAM процесор, повече време за изпълнение. Това са неща, които е хубаво да се съобразите с тях, когато инсталирате нещо ново. Проверете в сайта, напишете System Requirements в търсачката на сайта на дадената тема и ще ги намерите. Те са описани ясни. Дал съм ви едни примерни такива, за да може да използвате тези слайдове като копи-пейст, за да потърсите за даденото нещо в интернет. Друго нещо, не се интересувате дали в контролния панел на хостинга ви няма други важни неща, които да подпомогнат сайта ви. Хубаво е, когато си вземете хостинга, да се заровите малко в контролния панел. Нещата са направени по доста лесен начин в повечето контролни панели, с повече информация, да научите какво може да контролирате самички, като тези настройки, които са в подточка А. Всичките тези неща можете сами да си ги правите във вашия хостинг и да си ги настроите буквално за минути. Не отнема време. Въпрос на време е просто да разучите какво виждате в момента. Другото нещо, което искам да акцентирам, са ползването на RAM на вашия WordPress. Всички WordPress платформи, които се хостват от големите хостинг компании, разполагат с достатъчно RAM за всеки един проект. Обаче WordPress не винаги идва инсталиран с настроени възможности да използва максимума на вашата RAM. По дефолт в WordPress има една константа за memory лимита, която позволява, показвам малко по-надолу, дава възможност на процесите, които се изпълняват във вашия сайт, да използват максимум по 40 мегабайта RAM за дадена процесна нишка, ако така мога да го кажа.
Така че дори да имате 1 гигабайт RAM на вашия сервер, като си пуснете един импорт на 2-3-4 хиляди продукта с някой плъгин за импортване на продукти, той изисква повече ресурс и по този начин вие го забавяте или въобще не му позволявате да го изпълни. Затова оставам този слайд, просто да го използвате като нещо, което да разучите допълнително. Тези неща, ако ги приложите, ще си помогнете не само на скоростта, но и на сигурността на вашия сайт. Минавам нататъка. Това са някои от важните неща, които в самия WordPress трябва да имате предвид. Сигурно част от тях ги знаете, други може да не ги знаете, но първото е една препоръка. Администрацията на вашия сайт трябва да бъде на английски език. Всички грешки, които могат да се покажат или неща, които вие администрирате, ако ги копирате на български и ги пейснете в Google, някой трябва на български да е написал нещо някъде в някой сайт, че да излезе информация за дадения проблем. Това не се случва. Малко хора сме в България, които правим съдържание на български език. Затова ви препоръчвам да бъде на английски език администрацията ви, за да може, ако трябва да копирате нещо и да го пейснете, да намерите бързо информация или директно решение на проблемите. Следващото нещо, което съм си отбелязвал, е часовата зона. Нещо изключително простичко, което на 90% от сайтовете, които менажирам аз, дошли от клиент, който няма много технически знания, не са настроени нещата. Ако решите да направите някакви автоматични публикации в даден час и не сте си настроили часовете, това просто няма как да се случи по начина, по който си го представяте. Това е нещо, което задължително ви препоръчвам да си го промените. В настройките на WordPress се влиза и си избира часовата зона за България и всичко тръгва веднага по правилния начин. Следващата точка са коментарите и регистрацията. Също се менажират от контролния панел на WordPress. Често сайтовете не ползват коментари и нямат нужда от регистрация. И когато си мислите, че тези неща не сте ги сложили във вашия дизайн, това не значи, че те не работят. Има автоматизирани скриптове, които влизат по сайтовете, правят фалшиви регистрации, фалшиви коментари, те отиват във вашата база данни, пълнат ви сайта с неща, които го утежняват, макар че те не се дисплейват визуално на вашите потребители. Препоръчвам ви да ги спрете, ако не ги ползвате. Нещо, което може също да направите директно от самия WordPress. Последното нещо, което съм си отбелязал като така честа грешка, е структурирането на линковете. Приетия начин, по който вашите линкове в сайта да изглеждате този, който съм показал на тази картинка. Името на публикацията, която сте създали, трябва да е директно след името на вашия сайт, защото по дефолт на много места WordPress показва някакви ID-та, номера, дати, поддиректори. Това нещо ви пречи най-много на оптимизацията за търсачките и ви препоръчвам да използвате тази настройка, която също може да намерите в настройките на WordPress. Следващото нещо, което сигурно голяма част от вас пренебрегвате, това са апдейтите. Апдейтите са, според мен, едно от най-важните неща за един WordPress сайт. Оставате с грешно впечатление, че тези апдейти носят само някакви новости в плъгина, но всъщност най-важното в тези апдейти са защитата от хакване и вируси, които са абсолютно автоматични и просто си циркулират в интернет и търсят пробойна. Най-често в стари, неапдейтнати плъгини, когато някой хакер е открил някакъв вид, начин по който да влезе и да ви разбие сайта, той си го пуска в автоматизираните хакове, които просто влизат и ви унищожават сайта след време. Задължително апдейтвайте. Това е най-важното нещо. Сигурно, ако сте си чели форуми, влизали сте по групи, са ви казвали, не дейте да апдейтвате, ще си счупите сайта. Това е абсолютната истина. Често се чупат сайтове, ако не се апдейтват правилно. Така че направете си бекъп преди да направите апдейти.
като вие сами ще знаете кои плъгини са критични за вашия сайт. Ако имате WooCommerce за електронна търговия, това може би е най-критичен плъгин, който имате. Направете си бекъпи, апдейтнете, ако нещо не работи, връщате бекъпа и търсите решение на дадения проблем после, за да може да го решите. Или чакате апдейтната версия на плъгина. Обикновено, когато има някакви бъгове, пускат често малки апдейти, за да ги отстранят след това. Следете WordPress и ще четете новините, за да знаете точно какво е апдейтнато и дали сега е момента да го направите апдейт. Но не го изоставяйте това нещо. 2-3 месеца могат да се окажат фатални за вашия сайт, ако не апдейтвате. Преминавам нататък. Плъгините са най-тежкото нещо за един WordPress сайт. Дори да не ги използвате, в момента в който ги активирате, кода, който те инжектират в WordPress, вече се изпълнява от сървъра или се праща в браузърите на потребителите и почва да товари изключително много. Също така, пълно е с плъгини, които не са много добре написани, затова тук важи също правилното да ги проучите внимателно. Ако в сайта ви ще изкарва пари, помислете си да си закупите някой плъгин, който е прият, че ще прият така от WordPress обществото, че върши много добра работа. Доста платени плъгини наистина вършат много, много по-добра работа за сайтовете, отколкото някои от безплатните, макар че, слава богу, има наистина читави безплатни решения. Въпрос е да проучите и да вземете правилното решение. Не триете старите и спрени плъгини, е друго нещо, което съм си отбелязал. Ако не ползвате нещо, не е достатъчно само да го спрете в админския панел на WordPress, изтрийте го, защото файловете се помещават на този сървър и ако не го апдейтвате, макар че и не работи, също може да бъде хакнат вашия сайт. Това е общо взето за плъгините. Имайте предвид, че просто многото плъгини натоварват сайта. Аз смело мога да кажа, че 10-15 плъгина са прекалено много, а много хора идват при мене с по 30-40, виждам съм 90 плъгина. За да направите сайта си по-бърз, има много варианти. Най-добрият вариант е, когато сами си го поддържате сайта, не сте програмисти, нямате как да си напишете къстъм темата и въобще да си направите всичко от нулата по най-правилния възможен начин. Тук идват плъгините за оптимизация. Ако си изберете плъгин за оптимизация, който да комбинира нещата, които съм изборил като подточки, ширене, минифициране и така нататък. Ако комбинират повече от едно от тези неща, си спестявате допълнителни плъгини. WP Rocket е прият в нашата индустрия като най-доброто решение за оптимизация на скорост. Той включва почти всички важни техники за оптимизация на скорост. Като същия разработчик е разработил и допълнителния плъгин Imagify, който работи перфектно с Rocket. Той е за компресиране на изображения, защото изображенията и JavaScript файловете са най-тежкото нещо, което има в всеки един сайт и трябва да го имате предвид. Когато Google влиза във вашия сайт и иска да вземе съдържанието ви, за да провери дали е достатъчно бързо, за да ви промотира нагоре в резултатите в търсачките, скоростта на сайта е едно от нещата, които Google приема като наистина важни. Затова направете си сайта бърз, като използвате подходящи решения. Да, има и безплатни такива. Например, Vista ми хрумват WP Total Cache, W3 Total Cache, WP Fastest Cache, има WP Super Cache. Много са. Четете отзиви, вижте за вашата конкретна WordPress тема, кой е препоръчан, кой е най-добър, но съм сигурен, че търсейки за това, Rocket ще ви излезе като най-често
предлагано решение. Друго нещо, което натоварва сайтовете, това са външни скриптове, които вие слагате в сайта. Пример са Analytics и Facebook Pixel. Обикновено хората получават от тях едно кодче, което трябва да го сложат в темата и услугите са свързани. Обаче имайте предвид, че тези неща са основно JavaScript скриптове, които тежат много. Затова гледайте да използвате максимално малко външни услуги във вашия сайт, които да натоварват сайта ви. Разбира се, има техники, които плагини като Rocket позволяват те да са оптимизирани, но съм дължен да ви го спомена, защото е наистина важно. Имал съм клиенти, които имат много YouTube видеа в сайта си, които просто са ембеднати и сайта е изключително бавен от тях. Те дори не са хостнати при тях в самия сайт. Оставил съм още няколко допълнителни коментара тук за хостинга. Много от хостинг услугите предоставят страхотни допълнителни ускоряващи неща в контролните си панели. Дали ще е било от кеширане или нещо друго. Това са неща, които отново зависят от вас, да ги разберете, че сте си ги купили и че ги имате във вашия хостинг. Така че проучвайте внимателно. Не се колебайте и да питате за помощ, сапорта на вашия хостинг, който и да е той. Особено в България сапорта ни е доста високо ниво, защото WordPress и България са така доста тесни. Винаги българите са имали дейно участие в развитието на това, да имаме така хубава платформа в WordPress и съответно хубави хостинг решения. Преминавам нататъка с сигурността. Най-честите грешки съм ги описал тук, като това вашето потребителско име да е админ е едно от първите и основни неща, които могат да ви унищожат сайта и бизнеса. Няма да влизам в детайли, сами може да разгледате в интернет защо това е така. Смяната на администрацията също е нещо много важно. Стандартният адрес за достъп до админ панела ви е wp-admin след домейна ви. Съответно всички хакерски скриптове първо проверяват на вашия сайт дали имате такъв адрес, в който да се опитат да се логнат с популярни юзернейми пароли и изтекли такива, защото е пълно с изтекли пароли от различни сайтове, които те ползват и научкват и се опитват да влезнат и да ви брутфорснат. Това е, съжалявам за техническия термин, но това е термина, който може да го гугълнете, брутфорс. Така, не следвате съветите на хостинг компаниите, четете внимателно какво ви препоръчват за това, как да си подсигурите сайтовете, защото те също имат голяма изгода вашия сайт да е сигурен. Не сте си инсталирали плагин за защита. Обикновено тези плагини правят малко по-бавен сайта, но в днешно време, особено ако имате електронна търговия и съхранявате клиентски данни, е хубаво да имате плагин, с който да защитавате WordPress инсталацията. Sucuri и WordFence са двата най-добри. Аз лично ползвам WordFence най-често. Безплатни версии имат и двете, както и платени. Направете си сигурна парола. Не може да си сложите рождения ден или нещо подобно за парола. Сложете си two-factor authentication. WordFence позволява такава услуга да си сложите, да може да се логвате с някакъв код, който да получите на телефона си. Друго нещо са използването на нулираните плагини от сайтове, които предлагат много ефтино плагини. Имайте предвид, че не всички такива сайтове дават заразени плагини, но голяма част от тях е пълна с плагини, които са пълни с зловреден код, който се екзекутира след няколко месеца, за да може през цялото това време, от което сте го инсталирали, да зарази и бекъпите ви. А чистенето на един такъв заразен сайт може да се окаже много, много скъпа услуга, която сами няма да може да си свършите.
Инсталирайте си нещо, което да лимитира броя на опитите за логин във вашия сайт, примерно на третия опит, ако някой неуспешно се опита да се логне, да го заключи за известно време. Вижте по-скоро тук вашия хостинг или вие в интернет може да намерите малко повече детайли за девета точка. Понякога се променят правата за достъп и контрол на файловете в, на вашия сървър и не можете да ги редактирате или пък са отключени да могат да се редактират, което е по-лошия вариант. Използвайте сертификат. Сайта ви трябва да има HTTPS, за да може да видите това катинарче горе в адресната лента, където написвате URL-а на дадения сайт. Това защитава връзката между вашия сайт и между потребителите ви. Нещо, което ако го нямате, Google директно ви наказва в резултатите на търсачката. Често ви заплашвам с тези резултати в търсачката, защото органичното намиране на вашия сайт в Google трябва да ви бъде приоритет, нещо, за което ще говоря съвсем скоро в следващите слайдове. Друго нещо, което често се допуска като грешка, са правата за достъп и ролите на потребителите в даден сайт. Имате възможност да си редактирате всяка една роля в сайта, различните потребители да виждат и да могат да правят различни неща, нещо, което обикновено с външни плагини го правиме, за да лимитирате неща, които даден потребител не трябва да има достъп до тях. Понякога по дефолт доста неща виждат различните потребители. Пример ще ви дам в електронните магазини. Има store owner-и, има shop manager-и, има обикновен клиент и така нататък. Има много различни роли в сайта, които всяка позволява да се виждат отделни неща в сайта. Нещо, до което вие може да имате пълен контрол. Ако сайта ви е с по-сериозен трафик от чужбина, бих ви препоръчал услуга като Cloudflare, която създава една допълнителна защита за вас, защото целият трафик, който идва към вашия сайт, минава първо през техните сървъри и после стига до сървърите на вашия хостинг и той се филтрира, има защити и всякакви такива неща, които могат да ви спестят така доста проблеми от това, което хакерите могат да направят срещу вас. За финал, SEO-то, говорих няколко неща до тук за него. Най-голямата грешка, която допускате, е да не мислите още от самото начало за вашето SEO. SEO-то е нещото, което ще ви спести в дългосрочен план пари. Защото единственият начин да добивате клиенти и посетители във вашия сайт, без да плащате за реклама по Facebook или по Google Ads, е те да ви намират органично в търсачките. Така че трябва да разберете две основни неща за SEO-то, които да разучите допълнително. И това са off-page и on-page SEO-то. On-page SEO-то е всичко, което се случва вътре във вашия сайт. Дали е бърз, дали имате качествено текстово съдържание, дали картинките са ви оптимизирани, дали имате тагове, дали имате mobile-friendly дизайн, responsive дизайн за мобилните устройства, защото 90% от трафика, тук може би малко завиших цифрата, но голяма част от трафика ви идва през мобилни устройства. Отдавна хората не ползват основно компютъра си за да влизат в интернет сайтовете. Вътрешните линкове са много важно нещо. Трябва да имате линкове между различните страници по някакъв логически начин направени. Още цялостната навигация вътре на потребителското изживяване в сайта е изключително важна, особено в това време, в което Google използва изкуствен интелект, за да разбере дали вашия сайт е полезен, защото отдавна вече не е просто да наблъскаш 1000 ключови думи в текста си и да отидете на първо място. Не се случват нещата по този начин. Та, стегнете си състоянието на SEO-то в сайта, за да може да преминете на външното SEO, което в частност са всички линкове, които водат към вашия сайт от външни източници. Давам ви пример.
плащате си на 24 часа или на някой друг вестник да публикува в сайта си статия, която вие сте написали или техните автори са написали, която се говори за ваша услуга и някъде вътре се споменава вашия сайт и има линк към него. Натрупвате хубави линкове от добре така разпознаваеми сайтове с висок рейтинг в Google. Това нещо дига вашия SEO рейтинг, защото Google, влизайки в техните сайтове, вижда, че вие бивате препоръчени един вид от този вече така престижен сайт и ви приема за нещо полезно и ви бута нагоре. С две думи, много грубо описани, това представлява SEO-то и не трябва да го неглижирате, а фокусирайте се даже върху него. Нещо много важно е за вас, защото това нещо ще ви спести изключително много средства в бъдеще. И финалният ми слайд е: не търсите правилно помощ. Това е нещо, което аз като администратор на WordPress България го виждам изключително често. Бъдете детайлни, използвайте първо Google, много от нещата ги има. Буквално в първите два резултата може да сами да си намерите решение за това нещо. Не се страхувайте да експериментирате. Ако сайта ви му се случи нещо, ще си върнете бекъп или си направете едно копие на сайта, в което просто да тествате неща. В wordpress.org също има изключително много информация, много полезни материали, които да ви насочат. Казах го и по-рано. Отзивите в самите плъгини, теми, където влизате да си изберете плъгин или тема, има изключително много информация, съответно и форуми, в които да публикувате, ако имате някакъв проблем или да видите дали някой друг има подобен на вашия проблем. Сайтове като Stack Overflow са така за по-технически грамотните хора, но вътре има решения, които могат да помогнат на всяко едно ниво. Няма значение дали сте аматьори или професионалисти. Stack Overflow трябва да е един от сайтовете, в които проверявате за решение на ваши проблеми. И за финал, посещавайте WordPress срещите и конференциите. Казвам ви, това общество е изключително мощно, да не кажа могъщо. Хората, които познавам в тази група, са невероятни, помагаме си с каквото можем. Станете част от това сега след края на тези слайдове. Нека си поговорим, нека да ви отговоря на въпросите, на тези въпроси, които не мога да отговоря. В моя екип имам доста опитни програмисти, ако ви трябва нещо по-техническо, ще се опитам да ви помогна с каквото мога, ако ми пишете на имейла. Това е всичко за тази презентация. Давам думата на Ники.